Здравейте, аз съм Борислава Ивайлова Спасова, от средно училище Отец Паисий, село Метковец, с професия помощник възпитател. Аз съм Емилян Каменов и се занимавам с професията помощник възпитател. Здравейте на всички, аз съм Марчела Милчова от средно училище Отец Паисий, село Метковец, област Монтана, с професията помощник възпитател. Здравейте, аз съм Мартин Григоров Петков и се занимавам с професията помощник възпитател и уча в средно училище Отец Паисий. Здравейте, аз съм Надежда Мишева, уча в средно училище Отец Паисий, село Метковец и се занимавам с професията помощник възпитател. Какво е за вас професията помощник възпитател? За мен професията помощник възпитател е предизвикателство, забавление и удоволствие. За мен да се занимаваме с децата, да можем да ги учим на малко по-различни неща от математиката и подобните предмети. За мен професията помощник възпитател е голяма отговорност. Това как ние да възпитаме децата да се държат по правилен начин и огромно удоволствие да се забавлявам с тях, като ги учим на най-различни неща. За мен професията помощник възпитател е да помагаме на децата и да помагаме на учители в работата. За мен е наистина голямо предизвикателство да се занимавам с по-малките от нас деца, защото те като цяло, как да кажа, трудно се справят с повечето неща наоколо. Защо избрахте точно тази професия? Ами аз, както се помня, обичам децата, обичам да се занимавам с тях. Всяко нещо, което правя винаги, за тях ми е много интересно и искам да стана учител и мечтата ми е да стана учител. Аз обичам да се занимавам с децата, да им помагам при тежки положения, с предметите, като цяло ученето им. Аз пък много обичам да се занимавам с деца, да им помагам и да се забавлявам. И аз точно за това избрах професията помощник възпитател, защото обичам децата. Аз го избрах също, защото обичам децата, а и моята мечта е да стана детски лекар. Какво най-много ви харесва в подготовката за тази професия? На мен най-много ми харесва това, че намирам общ език с децата, влизам в техния свят, разбирам тяхната представа, въображение, как те приемат различните неща и как можем да им помагаме. И лично на мен аз винаги, когато дойде този час, с търпение го чакам, защото всеки път научавам нещо ново и това остава спомен за винаги. Аз съм по същата причина, че научаваме като тях нови неща всеки ден за децата, както ние за тях, така и те за нас, като пораснат какво могат да правят. И това за мен е предизвикателство да се занимавам с децата. Учим ги на това, което нас учителите са ни научили и им помагаме да разберат и да се абстрахират към живота. Опитваме се да ги научим какво е наоколо и как могат да продължат в бъдеще. Благодаря ви, ученици. И ние благодарим. Здравейте, момичета. Представете се. Аз съм Борислава Рангелова от 9-ти клас, специалност помощник възпитател в училище село Отец Паисий. Аз съм Андрея Славчева от 9-ти клас с професия помощник възпитател в училище село Отец Паисий. Какво за вас е професията помощник възпитател? Професията помощник възпитател е отговорност, за нас тя е предизвикателство, за нея са необходими много качества като работа в екип, отговорност и обичта към децата. И трябва да си много спокоен, защото иначе няма да се получи работата с децата. Какво ви накара да запишете тази специалност? Любовта към децата, това е първото. На мен много ми харесва да съм около тях, изкарвахме от моя свят, вкарахме в техния, чувствам се много спокойна с тях, забавно ми е и ми харесва да гледам как се развиват и как порастват. Може ли да сметнем, че това е нещото, което най-много ви харесва по време на обучението за професията? Може да се каже да. Какво бихте допълнили? Работата с тях е много приятна и със сигурност в бъдеще бих искала да работя нещо такова, защото
занимаваме деца по-скоро. Те ни изкарват от нашия свят и ни вкарват все едно, изкарват ни от нашите проблеми, забравяме за всичко, когато сме тук и е забавно. Да, много забавно. Благодаря ви, момичета. Да.